вечер е един от най-светлите семейни празници. Дни наред във всеки дом кипи подготовка. Жилището се почиства и украсява, готвят се някои ястия за празника. В последните дни от коледния пост, от Игнажден до Бъдни вечер, се яде само растителна храна с олио. Ястията на трапезата за Бъдни вечер трябва да са точно определен брой – 7, 9 или 12. Трапезата трябва да е отрупана с постни ястия – варено жито, варен фасул, сърми, пълнини чушки, ушав, рушии, мед и орехи, вино. В различните краища правят също тиквеник или зелник. Традицията за Бъдни вечер е и да се меси обреден хляб, наречен боговица. След четене на молитва, стопанина разчупва питата с парата и първия къс се оставя пред иконата и се нарича на Богородица. След това парчетата от питата се раздават на членовите на семейството. Момите слагат залък от боговицата под възглавницата си, за да им се присъни момъка, за когото ще се омъжат. Всички чакат да дойде полунощ, защото на Коледа ще се роди Христос. Тогава идват и коледарите. Добре дошли, коледари. Добре заварили. Ние сме рано ранили, ние сме късно къснили. Тък му на време станали, в ранни нощи полунощни. Тимни сне друмите пкали, дълбоки доли минавали, дринови кривати чупили, до дедо порте стигнахме, до тез добри стопани. Себо злато селяло, че през портите приляло, селяло вред по ниви, покушали с овчици, по амбари с пшениц, по тавани с медовина. Стани нине посрещнине, врач оре рано поле, ралата му чудно дърво до финово, воловци му два ангела, и рему крик златен. Вез деноре, Бога моли, да се роди златно жито, да го женят малки моми, да го вози колесница, да го вършат врани кони, да го мели воденица. Да го месят невестите, да го месят вити и колак, да го дадат на коледаря, те да благословят домакини. Ой, коледи, за да има до година до омина. Кажите ли дружина да бъде? Да бъде! Коладе, ладе! Коладе, ладе, ой, коледо, мой коледо, родило се Боже чедо, родило се Боже чедо. Коладе, ладе, коладе, ладе, крава скача от полица, ври в котле до кървавица, ври в котле до кървавица. Коладе, ладе, коладе, ладе, кажи, бабо, католани, на нас весело достани, на нас весело достани. Коладе, ладе, коладе, ладе, ой, коледо, мой коледо, родило се Боже чедо, родило се Боже чедо. Коладе, ладе, коладе, ладе. Де одихме все добре, тук дойдихме най-добре, тук заварихме станини господини, че ядеше и пиеше на златния трапези. Той кат не видя стана, опредна белерице бяла кудра, да ни дари добра дабра, добра дабра вид привид кривай. Сребро злато крис дукато. Амин, да речем дружина. Амин! Ой коледо, тебе пеем богославил, колко звезди в ясно небе, толкова здрави в таз дружина. Да бъде! Да бъде! Да ведели Господ здраве и живот, к смете великият, добри волове, добри конюхе, добри синове, търлаш овце и търлаш кози. Да са здрави и силни момците, още момите,
Речете, дружина, да бъде. Да бъде. Кажете, дружина, амин. Амин. Ай, Танюше, прочети молитва. Дядо Господи, прости ме, моля ти се от душа. Дядо Господи, прости ме, моля ти се от душа. Суми разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми ти сърцето от зли мисли и неща. Всичко виждаш от небето, зло на мен не дей праща. Дай на мама, дай на тате здраве, сила и живот. Мир, любов на всички братя и добро на наш народ.